Туризмо 2008 година. Обслужване, масла, филтри на двигател и на ретардер. Така, маслото на двигателя не е сложно. Отдолу се свалят една кора. Тази отсам вече имаме едно видео как се сваля. Два болта, три бяха, три и се дръпва, плъзгайки се. Така, пробката за източване. Ето я. Лесна работа, голям леген. Източват се около 30 на литра, зависи колко е останало, разбира се. Сега, по принцип, в момента сме го заредили. След като източим маслото, имаме два маслени филтра. Ето ги. Така, този е горивен. Този е горивен. И тях сменяме после. Като отворим пробката, развиваме филтрите и продължава да тече надолу. Развиваме си и капачката за наливането. Това е 11,9 нещо или какво беше, 12 хиляди кубика. Това е по маслото като цяло, тук се налива, нищо сложно. Развиваме филтрите, пробката, стягаме навсякъде, дифтунги, всичко и наливаме. Сега малко по-сложната работа е ретардера, понеже не можахме да намерим никъде информация. Успяхме да докопаме едно опътване в интернет, което показва точно модела на ретардера. Как се налива, какво се налива сега. Погледнато отдолу. Ето го, това тяло на ретардера. Това назад, което е. Тук вече насам е скоростната кутия. Така, имаме развиване тук, тук, тук. Развиваме тези. Сменяме дифтунги каквото излезе. Изчакваме маслото да излезе. Каквото излезе. И затягаме наново. Сега ще ви покажем откъде се пълни. Сега пълнението. Влизаме в автобуса. Най-отзад махаме капака не на двигателя, а на скоростната кутия. Така. И поглеждаме надолу. Сега ще трябва да си светнем. Айде. Сега. Ето къде е пробката за маслото. Тук сме почистили, понеже беше мизерия. Това е пробката, пише Oil. Оттам се налива. Тук имате един отдушник, който е хубаво да го почистите и да надуете с въздух или да свалите маркуча, за да тук трябва да е чисто. Ако се задръсти този маркуч от мизерия, се някъде ще избие. Така че поддържайте го чисто този маркуч. Така, тук се налива. Сега, не можах да намеря никъде информация от познати, от хора, които имат такъв. Никой не ми каза точно колко наливат. През тази пробка се налива в това ръководство, което прочетохме. Ако е само за обслужване, се наливат 7 литра. Там ако се маха някаква глава, 7,5 и 7,8 литра, мисля, че пишеше, ако се прави някакъв ремонт, да се отваря изцяло, нали, да се източи изцяло. Така че, за нормално обслужване на мотора 7 литра дават. Сега ще ги налеем, ще източим, ще налеем и ще видим реално дали се държи добре. Но това е, ще ви пуснем един линк накрая да видите откъде може да свалите това ръководство. Ръководството е за ретардера. Намерихме го по табелката. Също ще ви пуснем и снимка на модела. Табелката, която е първия ред от табелката, е реално модела на ретардера. И накрая това, което трябва да се направи след смяна на масло на ретардера, трябва да се обезвъздуши. Има в пътването описано как се прави, но не е много ясно. Значи, написано е, че трябва да се вдигне 50 км в час, но дали е до 50 или над 50, предполагам, че да не е под 50, и дават да се даде първа степен за около 5 секунди, да се изключи и така 5 пъти. Но също така не е обяснено дали трябва да сме на газ или да спъваме, защото когато сме на газ ретардера не работи. Така ще направим и двата варианта и ще видим. Реално няма да разберем кое точно от двете работи, защото ще направим и двете. Това е процедурата, пише в опътването. Това е което трябва да се направи след смяна на масло. И една подробност, която забравих да спомена, казва, че самото безвъздушаване трябва да става, когато сме изключили бутона, който реално маха тази опция при натискане на спирачка да се активира автоматично ретардера. Нямам представа защо, но така е написано. Така че
Тези, които имат този модел туризмо, знаят, че има такъв бутон, който като се натисне, изцяло спираме на спирачка без помощта на ретардер. Тази опция, тази функция трябва да е изключена. И от познати знаем, че ако се сложи повече масло в ретардера започва да задържа и без да е активиран, което до сега не се е случвало. Така че внимавайте с количеството масло, което наливате, трябва да е точно толкова, колкото дават. При по-малко масло ретардера не функционира както трябва, а при повече масло спъва без да е активиран. Това е което мога да кажа като информация.